Мартин Обрешко влиза в Народното събрание, тъй като беше втори в листата на левицата в Разградския многомандатен избирателен район за парламентарния вот на 26 март 2017 година. Надявам се да продължа успешно мандата на господин Денчо Бояджиев и да помогна за решаването на по-голямата част от проблемите и въпросите, които са поставени. Надявам се да успея да изпълня дълга към хората, които са ми гласували доверие. И в края на мандата от един непознат човек да бъда едно добре познато лице за хората в Разградска област и да съм помогнал на колкото може повече хора. Новият народен представител ще работи по приоритети, които са важни за Разградска област. Да задържим младите хора в Разградска област, да намерим начин за привличането на нови такива, чрез създаване на работни места, както каза господин Денчо Бояджиев. Друг приоритет ще бъде управлението на пътищата, които са в много лошо състояние. Мартин Обрешков официално ще стане народен представител след полагане на клетва от новия кмет на Разград Денчо Бояджиев.